Vai pitäisi se on lyläk. A prdi da doj da. Ima наблюдательна кула на хрещине. Ай отсрещна на най-високата част на стръмният баир. Рит. А по-надолу е село Колена. И има един язовир. Сребърното езеро. И едно интересно чешме. Мина Свети Мъченица Злата Маглижанка. Интересно чешме. Интересно, че работи. Интересни орнаменти. Столчета. То е било пейка, ама... Са отнесли дърветата. Че чак замръзнало. Чешмето, солена водицата. И памятна плоча.